Нататък живота ми да е по-хубав. Беше доста така тежка ситуация, но се справих. Мисля, че добре се справих. Това си ми беше един трамплин на мене. Тук сме до един от символите, който японският феномен Рюхо Окава използва в своята духовна практика. Какво означава Елкантаре? Окава твърди, че човешката душа продължава да живее, тя е вечна и може, в отвъдния свят може да достигне много висши измерения, в зависимост от нивото си на просветление и начина си на живот на Земята. И най-висшето измерение, където човешки дух може да достигне, или дух прераждал се на Земята, може да достигне, това е 9-то измерение. Вече нагоре са други планетарни измерения. И ето този Елкантаре, свети Елкантаре, както японците го наричат, е дух от 9-то измерение, който предавал послания на ясновидеца Рюхо Окава и между другото много от книгите на Рюхо Окава са написани с така нареченото автоматично писане. Не случайно тези 602 книги са написани за 20 години, като в началото е излизала по книга на седмица. И една от тях, искам веднага да минем към една от тях, това са всъщност 8-те правила, които той предлага. Да, аз започнах съвсем скоро да превеждам книгите му на български език. До тук само 2 успяхме да издадем на български език. Ето това е третата малка книжка, но е много важна. 8-те правила на начин на живот. Или така наречената осморна пътека. Тя, между другото, е типична за японците будисти, тази осморна пътека, и мисля, че е полезна и не само за тях, но и за всички по света. И поне от чужденците от всичките ни центрови в Австралия, и в Америка, и в Европа, и в Африка много я харесват, защото съдържа начин на мислене и също така и какво да приложиш в живота си. И нека да ви прочета стъпките, защото ми е по-лесно да ги прочета. Първата стъпка е правилното виждане или правилното възприятие. Вярвайте в закона за причините и следствията и коригирайте живота си. Втората стъпка е правилното мислене. Третата стъпка е правилната реч. Четвъртата е правилното действие. Петата стъпка е правилният живот. Шестата стъпка е правилното усилие. И седмата стъпка е правилното намерение. А осмата, най-важната за него, това е медитацията самоанализ, която той предлага, че всеки трябва да практикува ежедневно. Японците имат една хубава традиция, между другото, изградена от вековете. Те всяка вечер взимат вана, независимо от това колко часа ще се прибере, може и в 4 сутринта да се прибере от работа, но задължително ще вземе 1 час вана и в тази вана той медитира. Типичната японска медитация се различава от индийската, тя се състои от 2 части. Първата е медитация и релаксация. Там за 10 минути освобождаваш ума от всякакви мисли, освобождаваш напрежението от тялото и релаксираш в ваната. Но следващите вече 20 на минути е основната медитация в японския, нарича се рефлективна медитация или медитация самоанализ. И при нея първите няколко минути ти анализираш деня си. Какво си постигнал, какво си направил, какво се получило добре, какво не е излезло добре, какво утре трябва да направиш и как да го направиш. А втората част от рефлективната медитация, медитацията самоанализ, е още по-сложна. Там вече пак успокояваш дишането си и ума си. Идеята е така да успокоиш ума си, да го изпразниш от земни, светски мисли и желания, че той да започне да вибрира от алфа на бета честота или даже на цета, още по-финна честота, и да се свърже с чисти вибрации от висши измерения, от тях да получиш съвет. И такива съвети той успява по такъв начин да медитира, че да получава този от 9-то чак измерение вдъхновления и съвети и напътствия за начин на живот. Между другото, японската медитация е от 2 части. Това, което вечерта си медитирал, не е само умствена практика, правилно мислене, правилен начин на живот, правилно възприятие, правилни постъпки, правилен говор и така нататък. Идеята е на другия ден да го приложиш. А как да разберем, че точно това е правилното? Кое е правилното?
Значи има универсални ценности, глобални ценности и те винаги са, всеки човек знае кое е добро и кое е зло. Така ли? Още повече, като добавка към осморната пътека, е обяснил една четворна пътека, която всъщност дава идея за това, кое е правилното. А четворната пътека, между другото е чиста идея на Окава, е дарявай любов, без да искаш и да очакваш нищо в замяна. Ето това е един принцип. Втория принцип е трупай духовна мъдрост, защото живота е работната тратка, пълна с задачи за решаване. И тези задачи ще ти дадат, ще определят и настоящият и бъдещият ти живот. Ще натрупат духовна мъдрост, а тя ти е необходима и за следващите животи. Японците вярват в прераждането. Третия принцип е старай се винаги към прогрес, не само научен и технически, но и духовен, търси баланс и хармонията в трите. И четвъртия му принцип е използвай рефлективната медитация, за да търсиш не само грешките и провалите си или успехите си, а също и хубавото в тях, нови таланти в себе си и да можеш на другия ден да излезеш пък с нещо ново, ако работата ти се провали, ако останеш без работа, да намериш бързо някакво свое ново призвание, нов талант и да го приложиш. Добро или лошо е, вие ще кажете, дарявай любов. Обичай ближния си, това всички го знаем. Нали? Когато общуваш с хората, например, японците много държат да запазят разбирателството. За тях не е важно да спечели диалога и да наложи мнението си. За тях е важно баланса, хармонията и разбирателството с този човек да остане, за да може следващия път, като се срещнете, да продължите от хубава точка. Нали? Това е едно хубаво нещо от тази осморна пътека. Правилният начин на говор. Правилният начин на възприятие. Значи, ако си мислиш, че другия е тук, за да те обиди, да те нарани или да те излъже, твоето възприятие ще го приема по много грешен начин, нали? И лошо ще реагираш. Най-важното е да се промениш като човек, да станеш добрия човек. Да станеш идеалният човек, защото не може да създадем нов свят, идеален свят, без да хората да са идеални в него. Значи, тръгваме от ума, промени ума си, промени възприятията си към по-добро, към по-хубаво, промени общуването си с хората, взаимоотношението с хората си. Основното е дарявай любов. Ето това ще го видите като една червена нишка във всичките му лекции, във всичките места.